сериозно ли ми говориш, че само една песен? Сериозно ли? Само още една песен, така че ако искаш да дадем шанс на някой от... Взехте ли си домати и яйца да го замервате? Как една песен бе, човек? Наско, затова няма да взема на моя концерт да си водиш. Ти ще ми викаш, айде, айде. Сега си взим лошия. Добре. Цяло... Може и да ни се засичат нещо чистоти. Витаче, това беше всичко от Торино и Пашата. Сега Преслава ще ви покаже как става. Бурни аплодисменти за нея! До нови срещи, лове! Добре, ще работи ли сега моят микрофон или да открадна на Торино? Торино, я дай си микрофона. Ти бързаш ли да си ходиш? Паша, айде. Дали? Моя иска, моя. Антей? Сега ще видим. Добър вечер на всички.